И така, тук сби... изкачам и Еверест. С... Представи се там. Де да знам аз как се кам, чакай. Изчакай малко, бе! Не, върви се. Върви си. Си вървя. Хубаво, ама що не ми пише какво си ми казал? После трябва да влизаме в диет матч. Вчера човек се смарял как ги треп. Те завои трябва далече и ги фащам да има тя. Боже. Ама да бе, после аз съм посъл, бе! Да бе! Нивето и... Не посъвнявай, ха! Знаеш ли? Да, и се качам. Ето качих се. Чакай. Тук ще чакам. Оджи къч. Халифа къч. Дай надясно. Чакай, спри са. Наляво или надясно? Дясно ти казах, бе. Дай тук нагоре. Ще пикам и огричката. А не, от тук. Ще пикам и Ай, не там, бе! Нагоре ти казвам, за да изкачаме ти, бе. Ти умен ли си или не? От всякъде може. Невярно, оттам повече обикаляш малко малко повече време. Чакай да пикам и огричката. Аз и у камиона мога. Мога няма багажник, нали знаеш, отзад има врата. Парам само вратата, докато е в движение директно. Ще пикам или огричката. Аре, не можеш да караш. Виж сега, заради те не мога да тръгна. Уж 4 по 4 има! Така от калинките. Грозен. Сега заради тебе съм наръчна и слизам надолу. Малко. Ама аз от първия път си хванах завоя. Не знам, при мен е много гадно. Моя по-маневрен. Много гадно завива при мен. Глей, аз чем на майка си. А стига заради тебе, макар 10 маневри правя. Пай! Се преварях. Полека! Носта! Шит! Натисни Х! Идеално. Спряма! Х! Натисни Х! Те! Дай назад, върти гуми. Виж, аз ще помогна. Слез в камиона. Да ти го правя. Готово. Прави ли си го това? Х! Слез от камиона, аз ще го правя. Бучкат калинките. Слез от камиона! Чакай, сега ще го правим. Дай, газ. Слез! Чакай. Нищо, аз ще изкача. Опа! 4 по 4 долу! Само видях как замина камиона надолу. Скоро сега се кача с това камион. Знаеш как? Чакай. Аз ще карам. Айде, аз ще го Чакай, айде, долу съм. Айде, долу. Аз влизам като стълбичка. Айде, като... Айде, но... Ама ми донеси моя камион, да знаеш. Аз ще го донеса, ако се кача догоре. Аре, бе. Чакай, сега се кача догоре. Ти да снимаш, стоя. Грозен. За кой ми взе камиона? Чакай, сега ще го взема. Не моя закон, го взе, дет беше при мене. Аре, аз сега идвам. Ти ма чакай там, дет са чакахме. Дет падна. Взех ти камиона, ли? Ми да, той беше твой. Чакай, ма е там, дет, ти снимаш ли още? Да. Окей. Чакай, изчакай, ма там мен дет да падаш, грозен. Гати маневрени, един завой човек го взима напълно. Мерцедес, кой искаш? Иска да не вземе и друг камион, бра. Аз ще взема твоя камион. Да, и твоя камион го няма тук. Ми да, аз си го взех вече. Изчезна. Аз като взема нова кола, изчезват. Независимо какво. Сега идвам хипер съм близо, виждам та на мапа.
А какъв този мотор тук ти бе? Чакай, Латка! Латка! Не идваме! Той завой, можах да го взема. Видя ли маска ли съм? А ти уред ли се? Как ще се спуснеш долу бе? Аре чакам те на другия завой. 4x4. Вземи си като моя камион. Пана малигата. Но и спиралата ми спина. Аре, ако правиш, тъпи се. Ще много дълго, както знам. И много гигабайти. Опа! Я да видя тоскат моя ли? Да, не, мой е по-дълъг. Ама същия е, само че по-къс, разбираш ли? Х! Браво, аз съм отзад опора ти пази. Да, наистина, пази там опора. Ама ти яко, че от тук сега мога да не завивам, няма да падне. Да, ама ти свършат, нали знаеш? Не, като свърша. Аре, на дясно. То завой няма мога да много такъв обратен. Етично отправя се. Опа! Назад, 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 назад. Опа! Аз го казах, че мога да го взя. Аз съм отличен шофьор. Ето какво правя. Дръфт майка. С камиони. И какво с камиони? С крос. Ти уред ли се? Взе някъде падна и ето му го състезанието. Ние бе надолу с камион, бе. А ти уред ли се? Толкова време ни отне да го изкачам и накрая спускането да е пак толкова бавно. Чакай! Ами не стига, че ти помагам. Ей, помагаш или ме изпреварваш? Аз с този камион да изпреваря, то е тромав. Без двойката бе, Маршо. Мърша майката. Айде, що няма никой тук? Да, що няма никой, бе? Много интересно. С крос? И сега ще го изкача, ще го сваляме с крос. Крос! И ти ли си червен, бе? Не. Не, аз съм черен. Без плюс, Мършо. Състезание. Не, бе, не състезание, от ли си? Ето, че аз знам преки пътища. Ама ни паднах и колко пъти се завъртях и ни паднах. Аз даже нито един път, аз знаех пътища. Ти през гората, Скачаш ли? Ти през гората ли минаваш, О, че съм тъп, що не минах през гората? До сега бях долу на финала. Аре, после да направим едно спускане, обаче през гората. Виж, аз съм по стената слизам по стената. Ама аз вече съм почти долу, колата гледам ме. Аз съм поправя ти след мене. Аз знаех, че ти ще стане. И викам, той точно няма да се седи да ме последва. Само сир да гледа. Аз вече съм долу, Павка, първи. Аз съм долу вече. На кантар. Не знаеш, че в ето и трябва да влезеш. Чакай, че тъпо. Ама не, Мършо. С плюсата и бах ги. Ела тука. И не си спрал тук, аз спрях.
Аре сега направим едно спускане през гората. Действия. Айде сега направим едно спускане през гората. И това, Аз сега на кантар. и това беше от нас. До скоро. Следващото